Няма да видим какво правим тук. Правя хляб на жулиени, шеф, кажа. Защо? Защо хляб на жулиени? Може ли да опитам хлебчето само? Ма, той е купешки, шеф. А, купешки? Да. Ми не се прави така. И какво правите? Това имах, шеф. Ами правя един много рядък литовски специалитет, само около 4 милиона души могат да го правят по света. Нарича се, както казах, хептадуона, нарязва се хляб на жулиени. Това след не което... са жулиени, малко по-тънко, но виж, прецени. Шеф, аз съм дебел и зато и правя дебели жулиени. Обаче, вижте сега, това нещо се запечатва на тиган, след това ще го поръса с чесънче, с кашкавал, ще стане много добре, шеф, сигурен съм. Просто не знам дали ще успея с времето и да запомня цялата рецепта така както е. Много е сложно просто. Добре, добре, мен ми е много важно, че ние накрая да видя. Как ще го правите иначе, после? Как ще го правя, шеф, във фурната. Във фурната. Еми, добре, накрая помисли за презентацията. Нямаш много време, имаш 12 минути. Още режеш хляба, купешкия хляб. Така че... Добре, шеф, ще се постарам. Хелло! Така, какво правите в момента? Аз не знам, шеф. Малко съм объркан. Опитвам се да ги запека от двете страни, обаче те някои имат по 3, по 4 страни и не ми се получава особено много. Добре, а тези маслинки за какво са ви? Да си взимам, шеф, защото като съм гладен. Ау, какво става, какво става? Това изгоря. Не, изобщо го хвърляй това. Не може, шеф, сина ми е гладен. Ама не, това няма да го яде. Не. Ау! Ще стане много хубаво, шеф, ще го изчигъркам с нещо, не се притеснявайте. Хванах им цаката, шеф. Вижте, много хубаво да стават. Крекнички, пресечки, гузнички, се сбира, ще бъдат супер. Така, да знаете, че имате още 5 минутки, че добре вече... 5 минутки с фурната, шеф, малко трудно, аз много мразя да съм под напрежение, а пък и не знам с кога се създавам. Няма как, просто имате 5 минути. Вижте, шеф, това не го гледайте сега, защото е изгоряло. Ето това е моята чиния, гледайте моята чиния. Тя е още празна, аз искам да видя как го правите. Еми правя го, как го правя? С ръце. Добре, ще видим тази работа. Да видим докъде стигнахте. Ми, нанасям чесънчето, шеф. Не са ли прекалено много? Ами, презастраховам се, шеф, но децата може и да им хареса. До къде стигнахме тук? Правя много фино шприцоване на майонеза, шеф. Много внимателно. Това не е фино шприцоване, вие си го изливате директно от самата... Еми, ще го размажа, шеф, тук. Мале. В момента гледам кашкавалче, остръгвате. Да, пак на жулиенчета, шеф. Всичко ми е на жулиени. Те флитва така, готвят всичко на жулиени. Майонезата ми е на жулиени. Ама, това е според нас са жулиените. Да, малки жулиенчета. Такива бебенца жулиени. Така имаш 2 минути. 2 минути. Загрял съм фурната, шеф. Всичко ще бъде супер, не се притеснявайте. Последни 60 секунди. Плейтвам, шеф, плейтвам. Сложил съм 2 домата и 1 чесънче за красота. Намерих някакъв сос в хладилника, стар, не го знам какъв е. И 1 масинка ми остана от тия, дето ядох. Мисля, че добре ще стане презентацията. Вадя, само трябва ръкохватка да се взема. Така, последни 30 секунди. Справям се, шеф, почти съм готов. Помисли за височина в чинията. Не, височина в самата чиния. Така, я да видим сега какво се получи. Това е твоята чиния. Представям ви национално литовско ястие, чудесно бирано мезе, което съвсем скоро смятам да консумирам и аз лично. Добре, аз мисля, че добре се е получило. Става за чиния за заведение 12 лева на Витушка. Как 12 лева, бе, шеф? Ще бъде само... Зехтива ми е 12 лева. Какво мислите, шеф Събева?
много е вкусно. Бих капнала цялата чиния. Много ми харесват колко са хрупкави. Така че, Петър продължава. Нагоре на балкона. Според мен, Петър трябва да отиде на елиминацията.